Държавен фонд Земеделие стартира прием на временната извънредна схема за помощ за частното складиране на някои сирена. Помощта ще се прилага само за произвеждани в страната сирена, които отговарят на изискванията за млечен продукт, съгласно наредбата за специфичните изисквания към млечните продукти. Мярката се отнася за сирена, които са подходящи за по-нататъчно съхранение след периода на зреене. Тя е част от приятия пакет мерки от Европейската комисия в подкрепа на пазара на селскостопански продукти за преодоляване на кризата с COVID-19. От Асоциацията на млекопреработвателите приветстват схемата. Тя по принцип е помощ за хората, които искат да складират продукция, тъй като когато в създадената ситуация има свръх производство спрямо предлагане на база намаленото търсене. Вследствие на пандемията, потреблението и покупателната способност на населението са свити, обясняват браншовиците. Тази мярка по принцип тя не е българска, тя е европейска мярка. Ние няма как да избягаме от европейските проблеми. Консумацията на храни е драстично намаляла. Не работи никакво хотелиерство, никакво ресторантьорство в цяла Европа. Не цяла Европа, цял свят, извиняйте. Не работят самолетите, кетеринг не работи. Това са големи. Има да рече, пряка консумация на млечни продукти от крайен потребител е не повече от 30-40% от общото консумация на млечни. Да не забравяме, че сега е пролетно-летен сезон и сега са най-големите количества на суровина, което се предлагат. Като естественото развитие на организма е пролетно-пролета. Това е край време. Най-много литражи на мляко има в този сезон. Плюс всички чуждовидови млека, козе, овче, сега е кампания. Схемата ще покрие част от разходите за съхранение на готовата продукция. Максималното количество продукти е 100 000 тона, като разпределението между държавите членки е според обема на тяхното производство. За България е определен таван от 889 тона. Реално погледнато могат 9-10 оператора да изчерпат тази квота. Мисля, че не би трябвало да се изчерпа, да се използва, да се оползотвори. Срокът на подаване на заявленията е до 30 юни. По схемата ще се кандидатства за продукти, които вече са поставени на склад. Максималното количество за всяко заявление е половин тон. Размерът на помощта е 15 евро 57 цента за тон, фиксирани разходи за складиране, плюс 40 евро цента на тон на ден за складиране по договор. Помощта може да се отпусне само, ако договореният период на складиране е между 60 и 180 дни. Ето как ще се доказва, че продукцията е складирана. На база количества, договори за складиране, наличности, това са неща напълно проверяваме. Ти тази стока трябва да имаш налична, трябва да имаш по салда, счетоводно. Мисля, че не е пречка това нещо, тъй като и сумите не са толкова големи, за да някой да иска да злоупотребява, тъй като за 3 месеца, ако говорим едно складиране, или за 100 дена погледнато, защото тя е до 6 месеца мярката, имаме някъде около 100 и колко лева на тон. От браншовата асоциация за сега не виждат да има трудности за кандидатстването по схемата. Държавен фонд Земеделие трябва да прекрати изключването на договори за частното складиране на сирена, когато общото количество, за което е приложена мярката, достигне 889 тона. Ако последният оператор, с който се сключва договор, е заявил количество, с което се надхвърля посоченият лимит, договорът ще се сключи за количеството в рамките му.